jak proti korunu. To nie udarzał się w bestii. Thank you.
Играчите го водеха подиш, теха мак беше с Батко Зумов. Не, защото... Де става ако игра? На... А, в Батко не беше миналата година, от тези са мили. Малдин. Дет мога да стане първи, Малдин. Малдин, тоя румънче, което беше тук сега. Дет му се казва. Thank you.